Хабиби, подарък си ми взела. Хабиби, аз исках наргиле и тук виждам две наргилета. Взела си ми най-новото, което сега е излезало на пазара ли? И добре, това старото какво да го правя? Е това старото наргиленце, голямото, което ми беше така любимо, хабиби. Така, да си пуша. Казваш, че новото наргиленце, ето това мъничкото, е по-добро от това голямото. Е това мъничкото наргиленце, как се казва, ел шиша, е по-добро от това голямото. И как може такова мъничко наргиленце да е по-добро от толкова голямо един метър наргиле и вади по-добър пушек? Добре, сега ще го пробвам, хабиби, ще звънна ти кажа какво е положението. А къде мога да погледна повече за него? Къде? elshisha.com. Добре, сега ще тествам и ще ти звънна ти кажа дали съм доволен. Та, уважаеми зрители, моята хабиби много се грижи за мен. Ева да, машалла, на такава жена. Като й кажа, искам нещо, веднага ще намери още по-хубаво това нещо. И моето любимо наргиленце, което си ползвам, което много е трудно да си го правя сам, особено когато няма кой да ми го направи, пък аз винаги предпочитам сам да си го правя, наистина ме е затруднявало не веднъж и дваш пъти, докато го направя и то направо ми се отпуши. Обаче моето хабиби, махам го това голямо наргиле, тук да го сложа, ей тук направо на земята, ей тук да го сложа. Та моето хабиби, разбирате ли, ми казва, че е взела най новото попълнение на пазара. Ей това, ел шиша. Ел шиша, не знам английски, приве. Ел шиша приве. Прайв ли? Приве? Ел шиша. Та тя казва, че го е пробвала. Препоръчала е го някаква нейна приятелка, много голяма, която също ползва, обича да пуши на аргиле, като мен. И казва, че е наистина много яко. Дали е така? Ще разберем сега, уважаеми зрители. За целта, влизам в сайта, я да напишем, elshisha.com. Така, търсим наргилето, какви наргилета има тук, има няколко разновидности, има черно, розово и бяло. Така, сега, моето наргиленце е черничкото и я да видим какво пише сега за черното наргиле. Elshisha Privé Black. Предполагам на английски така се чете. Може да не се чете така. Но аз го чета така, защото английски не знам, но пък знам гръцки. Та, какво представлява Elshisha Privé Black? Значи големината му е изключително мъничка. Онова старото хабиби 2 метра. Е, не 2 метра, но 1 метър и половина. Докато го направя въглене, палиш, чудеси, половин час го сгубяваш. После слагаш въглени да такова... сложна работа. Така. Значи това е с размер 130 мм на 19 мм. Теглото е само 75 грама, за разлика с това голямото наргиле, което тежи кило... какво кило? 2 кила, 3 кила сигурно има. Като сложиш и водата, отива към 5 кила. Така. Обем на резервуара за течност само 2 мл. Онова цяла дамаджана, разбираш, това стъкленото, цяла дамаджана. Е, дамаджана за ракия едно време имахме на село. Работно капацитет на батерията. Да, това работи, не работи на въглищата като онова, това работи на батерия. Вау! Абе, виж какви нови неща хората са измислили. Така, харесва ми за сега. Работно напрежение е 3,3-4,2 волта, това не го разбирам, не разбирам от такива неща. Време зареждане 1,5 H. Живот на батерията 300 цикъла на зареждане. Така, значи 300 пъти, докато се изразходи батерията, можеш да си го зареждаш 300 пъти, после нова батерия сигурно. Така, сега, я да видим какво пише още. Така, тук пише, комплектът включва
един брой L шиша приве устройство, един мунштук. Ма мунштучето е такова маничко, разбираш. За разлика от това е такова голямо мунштуче. Едно по 1500 мАч часа батерия, плюс 2 мл резервуар, едно микро USB за зареждане кабел, един изпарител и едно ръководство за употреба. Сега. Така. Как обаче се работи с това? Е с това, уважаеми зрители. Е с това. Вижте го. Вижте го какво мъничко, какво сладичко. Гледай. Каква луксозна паковчица. Как ми ходи само на моята униформа. Ски. Ей, тук може да си го сложи така в джоба, гледай. Ей, така в джоба. И хората се носят цигарките, обаче аз и така си ходя в джобчето с ел шиша. Ай, кажи. Верно, че съм си баровец, ама ски само. Не е ли готино? Тилото ние валят там да пушат цигари, аз с наргиленство ще так, варя си го. Тика там. Ето тук, так, скарам си го. Скотийка обаче е по-готено си го носа тук в джобчето. По-видимо. И ето това е наргиленството. Къде е онова 2 метра? С въглища, където работи. А това, гледай, гей, какви технологии, уважаеми зрители, правят. Ел шиша. Та. Наргиленството е сгубено. Моята хабиби ми каза, че са го сгубили, за да не се занимавам аз да го сгубявам. Но в ръководството пише как да си го сгубите и то не е никак сложно. Штрак веднъж го сгубяваш, повече нищо не пипаш. Докато не, там разтворчето, докато не свърши, но за тази цел има специални разтворчета, които се наливат след това, след определен брой пушене и всичко работи тип-топ. Аз съм си взел, т.е. по-скоро моето любима ми е взела това, ягода с мента. Това ми е любимото. Ягода с мента. Та! Как се включва, уважаеми зрители, това е наргиленци? Значи 5 пъти трябва да натиснем бързо това бутонче. Това е за защита, нали? Случайно вашето дете го намери, не вземе да се да пуши. Така. Първото много важно нещо обаче да ви кажа, че това, което, нали, тук бях, я да видя какво пише за тази компания още, направи впечатление, че тя всъщност залага на, т.е. тя е против тютюнопушенето. Демек, в тези наргилета няма никотин. Поне в моето няма никотин, тук така прочетох тук набързо, че и тук няма никотин. За по-подробна информация ще влезте в сайта elshisha.com и може да запитате дали има и пък с никотин, но мисля, че няма. Не знам, питайте. Сега да видим как работи. Един, два, три, четири, пет. Пет пъти и почва да мига. Елшиша мига. Сега, за да отпушим, за да пушим с него, първо не трябва да чакаме да загрява нищо. Просто трябва да натиснем това бутонче, ето това бутонче, натискаме го, задържаме го и пушим. Да видим сега дима какъв е. Натискаме, сигурно светва. Да, светва и гледай сега. Уааа, хабиби! Гледай какъв дим вари! Ароматът е уникален. Усещам мента с ягода. Я пак. Красота, уважаеми зрители! Хабиби! Чакай да се обадя на хабибито. Хабиби! Хабиби! Евала машалла! Ко да ти кажа? Значи уникално наргиле. Как са го измислили тези хора? Как са го... Не може да го... Добре, айде, после се чуем. Как са го измислили тези хора, уважаеми зрители? Ето това мъничко чудо, ел шиша, вади много по-як дим от това голямото наргиле, където го имах и толкова години съм го ползвал. Един подарък, един приятел мой, арабин, го подари. Ама виж какво правят новите технологии, хабиби. Е, това мъничкото. Вече това голямото, не знам кой ще го използва изобщо. Така. Хабиби, а? Какво ще кажеш? Гей.
като парен локомотив, хабиби! Влака София Дубай! Геге! Малко глътнах. В устата ми става хладничко такова, мента, ягода. Красота бе, хабиби! Браво бе! Който го е измислил това ел шиша, ева, масала, аферим. Голям майстор. Какво да кажа повече? Което и да кажа, малко ще е. Но, уважаеми зрители, определено е това нещичко. Ви го препоръчвам. Специално пък ако пушите цигари с никотин, ето ви едно чудесно предложение, което ви отправям. Значи, казвате така, спирате цигарите, взимате се и това наргиленце, която цена е само 100 лева. 100 лева! Затова луксозно нещичко. 100 лева. 100 лева! И ще видите колко пари се спестите от цигарите, където купувате. Отгоре на всичко, здравето ви ще започне да разцъфтява, защото тук няма никотин. Не гълтате никотин да си предсаквате дробовете. И просто аромата ви става свеж. И какво по-хубаво това, хабиби? Няма какво друго да ви кажа, уважаеми зрители. Благодаря ви, че ме гледахте. Аз... Бе, отива ли ми само? Кажи, кажи. Гледай. А, хабиби! Ел шиша! А, момент, още веднъж. Ай така. Ел шиша! Ел шиша, хабиби! Слънце пече, още по-добре. На морето дупка, чакра каде и Черно море. Анжела бе, Черно море.